Добър вечер отново, понеже виждам, че има гости. Нека да не чакаме, а ако някой дойде и се присъедини малко по-късно, няма проблем. Аз искам да ви благодаря на всички вас, че сте тук тази вечер. На вас, с които сте слушателите, и на колегите, които ще бъдат изпълнители. Искам наистина лично да благодаря на колегите, които се съгласиха да четат свои текстове, поезия и проза в навечерието на 24 май и веднага подкрепиха тази моя идея. А може би извадката, която ще представим пред вас, не е най-пълната. Аз искам да приканя, ако някой колега, който не е включен в афиша, реши да чете, да заповяда, да не се притеснява и да заяви своето желание. Надявам се от друга страна това пък да не бъде първото и единствено такова събиране. Радвам се, че сред нас тази вече има и колеги от регионалните програми. От Шумен, от Благоевград, от Пловдив. Тази вечер пък радио Стара Загора празнува своя 78-ми рожден ден. Така че да ги поздравим колегите там. Много от колегите в Стара Загора не успяха да дойдат заради празника, но следващия път ще се включат. Идеята беше журналисти, и не само журналисти, макар че май сме само журналисти тук, които работят в Българското национално радио и се занимават и със словото, с писаното слово, да се съберем и да представим пред вас, уважаема публика, нашите текстове. Наистина, колкото и да звучи в някакъв смисъл шаблонно, словото е било в началото. В началото е било и радиото, защото Българското национално радио е най-старата медия в България. Скоро ще празнуваме 80-я рожден ден. А радиото без словото не може. Ние комуникираме с нашата аудитория чрез думите, чрез буквите, които са събрани по определен ред, правят определени думи и ние произнасяме. Още веднъж да кажа, има червено-бяло вино, вода. Ако някой от гостите заповяда, може да си вземе чаша по време на четенето, колегите също. А искам тази атмосфера да бъде непринудена. Благодаря на колегите от Радио Бинар. Чрез тях, тези, които не са тук, ще могат да ни гледат абсолютно наживо в този момент през интернет. Не съм правил специален сценарий на колегите, които ще четат текстове, и ще импровизирам, но ще започна с една дама, госпожа Теодора Димова, която е известно и познато име като литератор. Госпожа Димова работи в Българското национално радио, в радиотеатъра на програма Христо Ботев. В края на миналата година тя представи новия си роман. Едно от емблематичните й заглавия е романа «Майките». Не знам какво госпожа Димова избрала сега да прочете. Между другото, всеки колега има абсолютна свобода да реши какъв текст, поезия, проза и кой точно отрязък да прочете. Госпожа Димова. Благодаря ви. Дано тази инициатива да има продължение и да не бъде единично събиране, защото хората имат нужда да се събират така, по такива поводи заедно. Ще ви прочета една от колонките от портал Култура, където всяка седмица пиша. Мисля, че ще се впише в 5-6 минути. Малката купувачка. В големите вериги магазини, особено в Kaufland, всички ни отиваме, за да пазаруваме много, за да напазаруваме поне за няколко дни. Особено около празниците. Видях и на опашката пред мен баща и 5-6 годишната му дъщеричка. Той беше взел няколко глави лук в прозрачно пликче, в него имаше още един хляб и една кофичка кисело мляко. Толкова. Момиченцето разглеждаше шоколадите, бисквитите, джуджетата, дядо коледите около касата. Доближаваше личицето си до тях и някак изведнъж се отдръпваше. Понякога докосваше с пръстче някой от тях и пак така рязко внезапно оттегляше ръка. Беше отдадена, абсолютно отдадена на тези лакомства, бисквити, шоколади, овиди в толкова примамливи опаковки. Бащата имаше мрачно и навъсено изражение, каквото впрочем имаме повечето българи. Имаше излъчването на човек без бъдеще, без амбиции, без радост, без празници. Навярно е и много мълчалив, помислих си. Навярно почти не разговаря с детето си. Навярно му издава единствено нареждания. Яж, спи, лягай, влез, излез.
не вдигай шум, не разхвърляй играчките, събери ги, пази тишина. Навярно тогава, навярно когато тя заспи, той застава до леглото и унесено я наблюдава, представя си живота й, не иска нейния живот да прилича на неговия. Навярно единствено тогава я погалва по главицата, единствено тогава си позволява сълзите да изпълнят очите му. Тате, искам да ми купиш този Twix, внезапно каза момиченцето. Той се наведе и прошепна и нещо съвсем тихо. Но нали обеща за нова година, настояваше тя за подаръка си. Държеше го в ръка и гледаше баща си с удивените си разширени очи. Човекът се огледа наоколо, да не би някой да е чул дъщеря му, или се огледа наоколо, защото искаше да потъне в дън земя. Аз се обърнах почти с гръб към тях, за да е сигурно, че не съм следила разговора им, че не съм навлязла в съдбата им. Той приклекна до нея и започна отново да й говори, този път дълго, прекалено дълго. Детето остави Туикса на рафта при останалите, прилепи се до баща си, зарови главата си в ръката му. Ето това беше най-тъжното от всичко. Жестът, с който остави примамливото недостъпно лакомство. Знаела е, че ще й бъде отказано, че трябва да го върне, но детското е наделяло, поне да го подържи за малко в ръката си. А може да се случи и чудо, нали съвсем наскоро беше Коледа. Така чакахме едни до други, чакахме да дойде реда ни. Опашката вървеше бавно, защото всеки буташе препълнена количка. Един по един хората слагаха покупките върху лентата, после ги прибираха в коледните си торби. Всички излизаха с най-малко два огромни плика от магазина. Съзнанието на детето, два огромни плика с недостъпните лакомства. А за него имаше само това – хляб и кисело мляко и няколко глави лук за готвене. Онова, което в действителност обаче ме потресе, беше смирението на момиченцето. Никакво детско мрънкане, никакво настояване, никакво разплакване. Какво й каза баща й, когато приклекна до нея, когато започна да й говори дълго, прекалено дълго, както ми се стори? Обясни й, че не може да й купи обещания за нова година Twix. Но как й го обясни, какви вълшебни думи й каза, че тя така кротко се облегна на ръката му и зачака с търпението на възрастен опашката? Какво пълно разбирателство трябва да е имало между двамата, какво доверие един в друг, какво упование в милостта на другия, за да може тя така смълчано да преглътне отнетия подарък за нова година, а той така изчерпателно да й обясни защо й го отнема. И ето чудото, упованието, милостта между тези две същества. И колко странно стояха тези няколко глави лук на фона на препълнените колички, в които имаше неща за радостна трапеза, за подаръци, за украса, за веселие. А лукът беше възможно най-баналното и делничното. Сякаш той най-ярко контрастираше с еуфорията около прииждащия празник. Но в това беше и чудото. Мълчаливото разбирателство, стената нежност между бащата и неговото детенце. И още, излъчваха достоинство, което никога не би им позволило да приемат подарък от непознат. А ако го приемеха, наред с радостта щяха да изпитат и болка. Помислих си, онова ястие, което той ще сготви с лука, ще бъде сигурно най-вкусното. Помислих си как ние ще седнем пред нашите отрупани и пишни трапези. Как тяхната ще бъде бедна, смълчана, но с по-дълбока и вглъбена радост. Защото отрупваме нашите трапези с ястия, но на тяхната сигурно сяда сам Господ. Благодаря ви. Благодаря на госпожа Теодора Димова. Аз мисля, че живота е най-големия сценарист и това, което може да ни се случи всеки ден, понякога и най-голямото ни въображение не може да съчини. Една такава история ни разказа госпожа Димова.
Между другото, програма Христо Ботев на Българското национално радио има един етикет – културната програма на БНР, и това е факт. И между другото, много от колегите тази вечер работят в програма Христо Ботев. А една солидна група от тях пък са от предаването Артефир на програма Христо Ботев. Миналото лято колегата Силвия Чолева представи своя сборник с разкази Гошко, но подозирам, че тази вечер тя ще прочете стихове. Силвия. Силвия Чолева. Сега може би ще опровергая това, че живота е най-големия сценарист, защото искам да помоля само да спрете музиката. Може ли? Ще кажа само това, че малко ще се различава моето четене от това, което чухме преди малко от Теди Димова. Тук има само големи хора, няма се скандализира никой. Избрала съм наистина поезия, избрах неща, които тепърва ще излязат в книга. И това, което искам да ви кажа, че защо избрах поезията, първо, че всеки ден си струва да четем поне по едно стихотворение. И понеже поезията в днешния свят е ужасно маргинална, ми се иска по всякакви начини ние да усилваме нейния звук. Уважавам много музиката, но някакси две в едно ми е в повече. Извинявам се за това. И така. Знаем, че жертваш всичко в името на поезията. Какво остава след жертвите? Какво остава, когато жертваш поезията? Тази статистика в полза на загубите ли? В полза на придобитото ли? Отговорът. Удар от брадва върху дърво. Подготовка за зимата. Лято е. Пейзаж с падането на Икар от Питер Брюгел. Как можа? Не знаеш ли за свойствата на восъка, за тежестта на тялото и точния размер на крилата? Как не избра поне подходящо време на годината? Място за полет. Видя ли, че от близкия кораб не хвърлят спасителен пояс? Помисли ли, докато падаше към водата, колко работа има? А ти си играеш на птица. Сега кой ще засее нивата на баща ти? Овцете му кой ще дои? Кой ще целува хладната рибешка плът на момичето, за което рибарят лови, урачат оре, слънцето грее? Как жалки краката стърчат над водата, а от перата ти няма и помен. Така ти се пада въздухар такъв. Да сме благодарни на зимата, за изгладените ръбове, охладената страст, замразените чувства. Да сме благодарни на болката, за топлата тъмна стая, оградена с възглавници, завита с юргани, опакована, да не проникне никой, да не погледне в дълбокото. Какво ще намери, любов моя? Какво? Нещата извън нас. В тайната на нощта, в планината, около къщата мъглата се спуска, изпаренията се вдигат, мълчание в млечната стая, парата на твоя дъх, парата на моя дъх, след дългата зима, влажна пролет, хладна, пъпката леко набъбва, отваря се бавно, бавно се вдига тревата, расте тревата, разпуква се пъпката, пръсва сок. Не помръдва нищо през тази нощ. Топлината й, отпускането, масата под звездите,
котката пред малкия прозорец, пердето отместено, виждам го как мие чинията от салат, подаръците на лятото, сърцето, което ги приема. Къде в картината да сложа майка си? С болките в кръста, в гърба, ден и нощ, ден и нощ, ден и нощ. Смърт. Приятели му бяха, колеги. Никой не скърбеше за него. Замина без да прибере папките, да разпише командировките, да целуне жената, която сутрин му правеше свирки. Не остави писмо. Толкова бързо стана, просто стеснение на съдовете и случайен тромб в мозъка. Носеше име на светец. Нищо човешко не му беше чуждо. Лежи бледен, далечен, сам. Беше ли добър човек, питам се. За кого беше добър? И не мога да си отговоря. Още малко. Ледена епоха. Ще се събудиш една сутрин и зимата ще е тук. Катедрала зад прозорец. Смразяваща тишина. Белите пера на ангелите върху теб. Статуя от камък. Това е едно стихотворение, което е с мото от Ева Липска. Мотото е «И тук може да се живее». И така може да се живее. На студено, на тъмно, на гладно, между зъбите само с възглавницата на думите. Мерси. Благодаря на Силвия Чолева. Както казах, много колеги от програма Христо Ботев правят едно силно ядро от предаването Артефир. Дарина Анастасова. Сигурно отново ще чуем поезия. Дарина? Да. Пустите ми часове са пълни с хора, с отчаяния и с празни приказки. Пълните ми мигове са пренаселени с стихове, като снежинките на хули през прозореца. Нежни, беззащитни и ненужни. Песента е вече ням заложник на глада и суетата. Все по-трудно е, ако си спомнеш истината. Сбърках времето за съзерцания, сбърках мястото за приземяване. Вчера беше преди векове в сърцето ми. Кой превърна думите в тресавище? Кой открадна празника от песента и със същата мелодия лъжите правят този свят креслив, но глухоням? Битката за власт е кой да ги изрича вместо истината. Ще ми се да се събудя чак като започнат ръкоплясканията. Рецепта и за вино. От пресни плодове компот се прави. Но ще е нужен тъмния затвор на бъчвите, самотно гниене без съзерцания, гневът на живото да ферментира, дълбоко скрит от чуждите очи, а после дълго, дълго да се взираш, докато ослепееш за конкретното и бунта се превърне в поезия. Аморефобия. Тази жаба и след твоята целувка не иска да стане принцеса. В този свят от принцеси има достатъчно лебеди. Направи своя избор и спри да целуваш от скука всичко наоколо. Тази жаба и след твоята целувка ще остане жаба. Тя избра жабешки свят, без илюзии за своята романтична душа. А ти целуваш наред като магьосън, и аз не смогвам да броя колко принцеси превърна в жаби. Благодаря на Дарина. От София, от програма Христо Ботев, ще отидем в Пловдив. Колегата Стоян Терзиев е журналист в Радио Пловдив.
Той е автор на три стихосбирки. През 2005 година получава почетния знак в националния конкурс за SMS поезия. Стоян Терзиев, не знам дали ще чете SMS или нещо по-дълго, макар че и SMS-те могат да бъдат нещо много дълго. Ще ви прочета няколко стихотворения от моята книга, която се казва «Устоимо». Моите жени на Хайнрих Бьол и неговите музи. Моята жена ще е белгийка, да не разбирам всичките езици, които тя говори. Унгарка ще е моята жена, да ме обсипва с перлени коси, когато ме целува. Моята жена ще е финландка, за да търси топлина, сухо гърдите ми опряла. Китайка ще е моята жена, да мълчи във всички случаи, когато върша глупости. Моята жена ще е рускиня, за да ме обича като южен тип. Ескимоска ще е моята жена, да ме нарича слънце мое в дългата полярна нощ. Моята жена ще бъде циганка, да захваща винаги и ражда синове. Моята жена ще е арабка, Господа с нея ще делим на две. Тракийка ще е моята жена, да знае, че умрали, мре и тя, с мен в могила закопана. Моята жена ще е сръбкиня, да плача винаги на тъжните й песни, а след това да я желая. Индийка ще е моята жена, като я любя, под мен да се разтваря като лотос. Моята жена ще е испанка, да ме души в съня ми винаги, когато на финландка се усмихвам. Французойка ще е моята жена, ревността да ме прояжда, като се погледне само в огледалото. Моята жена ще е тайландка, от бардаците ще ме прибира, без да ме товари с вина. От изток ще е моята жена, за да разбираме упадъка на запада. Моята жена ще е японка, да носи синьо сари и пред мене да го сваля само. Възрастна гъркиня ще е моята жена, за да ме обича като млад завинаги. Португалка с възрастта на синовете ми ще бъде моята жена, да ми припомня. До смъртта аз винаги по-близо съм от нея. Моята жена ще бъде шведка, ще преглътне, че се лягам с сестра й и ще ме обича пак. Юдейка ще е моята жена, да се разминем в понятията за грях. Данайка ще е моята жена, да ме заслепява с дарове, когато ми изневерява. Моята жена ще е монголка, в пристъп на номадство, с камили да отпрашваме към залеза. Неизживяна моята жена е, с нея по-щастлив ще бъда, отколкото с всички други. Коридорите на моята есенна будност. Спотайвам се от мислите за теб в безсънието. Сънищата лесно обитаваш, в тях заключваш се и мяташ ключовете през балкона. Затова вървя по коридорите на моята есенна будност. Безсънието ме владее като наркотик, халюцинирам. Разминавам се с риби и мигам в синхрон с хрилете им. Артикулирам. Анаграмата на името ти разгадавам. Драскам го с тебешир по коридорите, маркирам. И тишам вече, приближавам непокоя на сърцето си. За да проумея как така кодирани са мислите за теб в паузите между всеки негов удар. И завършвам. Момичето с водопаден смях. Прихласвам се в очите на момичето с водопаден смях, което се завива с аромата ми, сънува леки пеперуди, а сутрин се разтваря тихо в чая ми, излят бълбукащо в чашата от белоснежен порцелан. Благодаря ви. Поезия от Радио Пловдив. Благодаря на Стоян. Сега ще се върнем в София и ще бъде, може би, 17-20 минути след полунощ. Вие слушате Нощен хоризонт.
Гости, дами и господа, Румен Стоичков, Нощен хоризонт. Той съвсем наскоро представи втория си сборник с пътеписи и може би ще чуем нещо от него. Здравейте, благодаря ви. Да, наистина този втори сборник, както господин Тодоров го нарече, е пълен с пътеписи. Те са 75 на брой. Аз няма да чета от него, ще ви разкажа в рамките на едно мое пътуване като репортер на радиото една легенда. Тези репортажи съм ги събирал не един из страната. Едно от селата, в които съм бил, всички, които ме познават тук, знаят, че аз обичам малки населени места, предимно селца. А тази книга го заглавих из стръмнините на България, защото осъзнах във времето, че някъде горе в по-високото са скатани най-много предания, легенди, фолклора е друг, хората са други, по-мъчен и мъчителен е живот им, пътищата са лоши, но пък красотата е там някъде, те са потънали в красотата, в историите за крали Марко, за змейове, за самодиви, всичко е по-различно, всичко е по-интересно. Едно от тези села, в които бях, се казва Никодин. Той е в огражден планина. Оказва се, че много малко хора знаят въобще къде е тази планина. Аз само поназнайвах, но като се озовах в тези предели, бях някакси очарован от всичко, което срещнах там и видях. Село Никодин е част от магията на тази планина. То е едно малко селце, в което живеят около 30 човека. И първият човек, когато видях, беше една възрастна баба на 80 години, която нещо шъташе в двора си. Аз я разпитах с няколко приказки как живее, какво прави, как се казва. Накрая ми хрумна да я питам къде точно живее, в коя планина е. Правя една вметка, че една малка река, незнайна, нарича се Лебница, условно разделя две планини. В България, другата им част е в Македония. Тези планини са Малешевска и Огражден. И понеже някъде в пределите на това землище се извива река Лебница, аз не бях сигурен дали съм в Малешевската или в Огражден. И я попитах, госпожо, в коя планина живеете? Тя ме погледна много чудено, ядоса ми си и ми каза, от ме питаш такви работи? Отде да знам в коя планина съм? Как така не знаеш? И вика, не знам, не ме интересува. Питай, еди кой си. И ме препрати при няколко човека. Един от тях беше своеобразен краевед. Той ми разказа за патилата на селото. Посочи ми един баир, където някога са живели предците. И ми каза, това там горе го наричаме Старото село. И някога, когато дедите ни са живели там горе, се е появил един змей. Змеят, разбира се, е вършил единствено и само пакости. Обикновено се е появявал нощем и е започвал да тършува из хамбарите на хората. Изяждал е всичко, което те са събирали във времето. Опосквал е всичко до шуш, както се казва. Една нощ пак е дошъл. Те пак са се опитали да го прогонят, да го изплашат, да го преборят по някакъв начин и пак не успяват. И в бесилието си тези хора са решили да се обърнат към Господ. Помолили Господ, той се съгласил да помогне. В една поредна нощ пак затършувал змея, те го усетили, но и Господ го усетил и решил да го накаже. И отгоре изпратил една огромна светкавица. Тряс! Но змеят някак си отскочил и успял да се спаси от тази светкавица или грамотевица и духнал да бяга. И къде ще бяга? Спуснал се от баира надолу да се укрие в шубраците около реката. Преминава реката и точно когато е в средата на тази река, втора грамотевица тряс отгоре, оцелва го, змея пада, разполовява се на две, от търбуха му излиза всичкото жито, което той е изял. Това жито, знаете, че от житото се прави хляб, хлеб, леп, реката се казва Лебница и това е легенда, която е свързана и битува до ден днешен за село Никодин. Благодаря ви.
Благодаря на Румен Стоичков. Той разказа, не прочете. Ще останем в програма Хоризонт на Българското национално радио. Светлана Дичева и Графити по въздуха. Съвсем скоро излезе нейната нова книга, сборник с разкази за животни. Даже тя не е имала още официална премиера. Парти за разлезени самотници, нали? Точно така. Правилно го казах. Заповядай, Свет. Представете си, светът след 50 години, събуждаме се, няма животни. Това са последните животни на планетата. 15 разказа от първо лице, от името на последните животни. И понеже това са по-дълги разкази, избрала съм ви откъс от един разказ, който от името на последния Айдър гасок, исландски гасок. Кое е характерното за този гасок? Той има най-меката перушина в света. И заради това си представям, че след 50 години няма да има лотарии за пари или за нещо друго, а за възможността да докоснеш последния Айдър гасок. Защото когато той умре, това докосване, това уникално преживяване ще умре заедно с него. И за да не си помислите, че аз измислям разни неща, които са абсолютно несвързани с реалността, ще ви кажа, че според някои учени, след около 100 години ще изчезнат половината от сега съществуващите животни. 50%. И така. Говори Айдър гасокът. Всяка сутрин между 7 и 8 е компютърното тегляне на жребия. На планетата живеят десетки милиарди човешки същества, които купнеят да докоснат моя милост. Експертите препоръчаха да бъда докосван от не повече от един човек на ден. При много голям късмет мога да живея още 2 години и 2 месеца, което прави общо 789 възможности, защото последният ми възможен месец е февруари. Аз ще се боря със смъртта, защото искам да подаря уникалния си допир на 789 души и нито човек по-малко. Всъщност, заедно с нашия гасок има един котарак. Това е единственото същество, което живее заедно с гасок. Също един от последните котараци на света. И какво казва котарак? Президента на Боливия ослепя миналата седмица при автомобилна катастрофа. Втория по богатство милиардер в Индия има малолетен наследник. Милиардерът умря вчера. Сиги, така се казва котарака, Сиги се приближава с плавна котешка стъпка към мен. Допира глава до моята и започва леко да ми се гали. Знам, че през стъклото отсреща дежурните ни наблюдават напрегнато. Да не би Сигурдър да ми направи нещо, да ме нарани. Не дай Боже! Всъщност Сиги така ми масажира бедната главица, обременена от толкова много мислене и взиране. На ден прекарвам поне 5 часа пред компютъра, търсейки информация за милиардите човешки същества, които участват в лотарията. Моят компютър е специален, може да се управлява с човка. Макар, че съм исландски гасок, говоря отлично английски и съответно съм в състояние да си ровя и да си чета каквото си пожелая. Откакто открих, че мога да избирам онези, които печелят лотарията, като натискам лотарийния клавиш човка в точния момент, в момента, в който на екрана се появява името им, животът ми се превърна в ад. Първо, трябваше да се науча да натискам клавиша в части от секундата, при това в синхрон с името. Освоих го след безкрайни репетиции и грешки. Второ, трябваше да се науча да правя избор. Хората са смешни. Изпадат в ужас, когато се налага да си изберат брачен или бизнес партньор. Или име на детето си, или цвят за стените в дневната, или козметичен препарат, или място, където да разпръснат пръха им. Това са дребни отговорности, но те не го осъзнават. Върху крехките ми пера лежи отговорността да избера сред милиардите човешки същества само няколко стотици. Най-достойните, последните, които ще усетят божествения допир на Айдър гасок. Започнах да избирам деца, защото ще живеят най-дълго. Започнах да избирам слепи, защото ще чуят музиката на перата. Започнах да избирам отчаяни, защото ще намерят надежда. Започнах да избирам грозни, защото ще се докоснат до красотата. Започнах да избирам бедни, за да усвоят богатството. Започнах да избирам омерзени, за да се отърсят от омерзението. Започнах да избирам щастливи, за да разберат допира на щастието.
Една глава на Айдър Гасок е просто глава на Айдър Гасок. Нищо повече, а боли колкото сборното главоболие на милиарди Айдър Гасоци, или поне така си мисля, когато менгемето ме стегне и зачупи мозъка ми като орех. Не мога да си позволя да умра от главоболие, затова се разхождам не особено грациозно напред-назад, но това дразни Сигурдър. Аз не мога да живея без Сигурдър, понеже той е единственият ми приятел. Поглеждам крадешком Сиги, който продължава да масажира бедната ми главица, и виждам как ми намига едва-едва. Онези диваци за стъклената стена, дето ни наблюдават внимателно, едва ли са в състояние да видят намигането, защото то е скрито за тях от човката ми. Сиги избира точния момент, когато сме под подходящ ъгъл. Ясно. Сигурдър знае. Диваците, надявам се, не. Какво ли би станало, ако разберат? Ако всичките тези милиарди хора, които се надяват, купнеят, умират, издъхват за възможността да докоснат последния Айдър Гасок, разберат, че са измамени? Вие знаете ли, че има музей с биографиите на всички спечелили световната Айдър лотария? Известно ли ви е как всеки от тях създава произведение в моя чест, независимо от формата, поема, пиеса, разказ, музикална композиция, песен, картина, скулптура? Вие знаете ли, че аз се превръщам в смисъл на живота на тези хора? Какво би станало, ако разберат, че не случайността, а аз ги избирам? Дали биха ме унищожили в гнева си? Мислил съм върху това. Гневата стихия, която унищожавала дори държави, но да унищожиш последния Айдър Гасок в световен пристъп на гняв? Едва ли. Просто ще ми отнемат компютъра и ще вкарат имената кодирано. А аз искам да оставя един последен спомен за себе си и за моя велик, героичен пернат род, кърсил севера цяла вечност преди началото на края на животните. Днес само сенките на Айдър Гасоци обикалят северните мъгли и се сливат с тях. Дълбинното ни гмуркане в студените морски води е само спомен, а последните Айдър завивки с автентичен гашипух се продават за милиони на аукционите. Една завивка оне ден на аукцион Сотбис надхвърли цената на картина на Ван Гог. Ако беше правил апликации с пера на Айдър Гасоци, сега цената на картините му щеше да скочи тройно. Благодаря на Светлана Дичева. Тя прочете този отказ почти като радиотеатър. Между другото, радиотеатъра е най-старото предаване на Българското национално радио. Трите най-стари предавания са радиотеатъра, спорт и музика и неделя 150. Ако не греша. Сигурно. Бяхме с Светла в Хоризонт. Отново ще бъдем в програма Христо Ботев. Представям ви Димитрина Кюркчиева. Тя събра смелост, Дима, да чете свои стихове, мисля, тази вечер. Да, благодаря ти, Иво. Аз не представям стиховете си, и хората, които са ми близки и знаят това, знаят, че имам обет да не издавам нищо, докато не преполовя живота си. Сериозно. Но всичко, което ще чуете, така или иначе е публикувано. Заповядай. Да, ще се убедите, че аз съм просто един ценител. И от Айдър Гасока отиваме към кучето. Беше седмия ден, а не беше се случило още нищо топло, студено, ни добро, нито лошо. Просто жива вървях и се молех нещо да стане. Най-дълбокия страх хвърли в мене невидими зарове. Мина седмия час, все тъй нищо не се бе случило. Не повярвах сама. Точно тук ме посрещна кучето. С бесен, радостен лай, съня ми огромен срути. И така бе безкрай на минутата ужас. Чудо, просто ножът се вряза до кокъл. Живея усетих. Благославен те, кучешки вопъл и страх човешки. Мина седмия ден. Нищо друго не се бе случило. От тогава се моля по-често да срещам кучето. И когато ми рече гласът, оседлай коня си, и ще превърна тъгата в твое прибежище, аз отвърнах, късно е да се замислям, Боже, Отче наш, който си на небето. Просто защото всичко е относително. Айнщайн е вече роден и после мъртъв. Господи, ти отсяваш от плявата житото, и защо е това, щом последните стават първи? И защо да превърнеш тъгата в мое прибежище, щом я има достатъчно в мозъка ми и в костите? Но дори днес небето виждаш, не е на себе си.
като камък Сизифов над мен се откъртва. Господи, чуй невидими ангели, извои раздират съня на Вселената. Моят път е нататък. Нима означавам нещо. Може би ми тежи. Хилядолетното примирение, затова ще отключа клетката на голямата мечка. Какво да ви кажа? Това не е връщане. В малкия град се събудих, все същата. В моя град. Другото нямаше смисъл. Измъкнах се тайно от всичко написано и тръгнах обратно да търся градчето, което тъй дълго ме носи в ръцете си. И после отвори врати да ме пусне на белия свят от трапезата вкусна, но то бе изчезнало, то не бе същото. Напразно се блъсках в улици, къщи. Не можех от тях да избягам, но знаех, че трябва да дойде все някога краят, че моето плахо откритие беше обратно начало на някаква вечност и докато мислех какво да ви кажа, безмълвна сълзата бе станала сажда. И за финал, понякога си казваме, че сме щастливи, това е може би, за да не бъдем тъжни. Остават празници след нас, трамвайни спирки, по-малко от живота ни отмива всеки дъжд. Понякога ни иде да срутим лабиринта, през който бавно трябва да допълзим до края. Тежат ни много думи, и звуци, и картини, и имена на хора, откраднати назаем. И в синята огромна планта на небето укриваме се гузни, като в синя кожа. И много ни се иска да бъдем там, където ще се събудим други, но не можем. Благодаря на Димитина Кюркчиева. Можем да я слушаме по програма Христо Ботев в предаването Артефир. Вторник. Всеки вторник. Какво би била програмата на Българското национално радио без рубриката за нивото на река Дунав в сантиметри? Но колегата, който ще заповяда сега, Вилхем Балтаджан, работи и в руската редакция на Радио България, но той е един от гласовете на рубриката за нивото, само че сега няма да слушаме нивото, а сигурно поезия пак. Вилхем? Благодаря ви за вниманието. Опа, не съм свикнал обикновено без микрофон, сега се опитвам да го... Наистина няма да става дума за нивото на река Дунав. Така. Плаче вятърът. Плаче бездомен. Отдавна я няма старата мелница. Плаче и ута се прави и помен толкова с години празници, делници. Как се обичаха, как се целуваха, свиреха, пееха, вечно танцуваха. Стегне го шапката, хукне на някъде, но не след дълго, върне се вятърът. Стройната мелница уж му се мръщи. Но щом прегърна я магия съща, литва душата и маха с криле. Къде ли вятърът ще я отнесе? Отдавна я няма старата мелница. Плаче вятърът. Плаче, бездомен, толкова с години, празници, делници, плаче и лута се, прави си помен. Море и камък. И всеки камък носи белек от тази незначената любов, а пък морето все не вярва, че няма камъкът сърце, безсилно гали го и удря, с облени в бяла кръв ръце. Аз съм мостът, влюбен в реката, хукнала към своето море. Ако бент бях, спирах я веднага и веднага щеше да умре. Заклаха петела. Ако кошките снасят ли снасят, как една поне не заплака за петлювия гребен горд, а се стряскат на сън от тишината,
която кукурига под сайванта. Но само кучето излая отслужи панахида за приятеля. Благодаря и на Вилхелм Балтаджан. Аз се възхищавам на колегите, които могат да рецитират текстовете си без да ги четат. Аз мога да кажа опълченците на Шипка наизуст, но не мога да кажа свое стихотворение без да го чета. Не знам дали в Шумен слушат рубриката за нивото на река Дунав в сантиметри, но ви представям Людмила Борисова, колега от Радио Шумен. Тя, освен че се занимава с литература и с поезия, тази година беше номинирана за наградата си Рак Скитник в една от категориите. Не успя, но Людмила, предстоят много години. Заповядай. Добър вечер. Разказах ти първата приказка. Остават ми още 1000. Щом ги измисля, и ти ще си тръгнеш. Към другата Шехерезада. Идвам с дъжда. Така хубаво е сред облаци да ме събличаш. С пръсти от вятър да рошеш косите ми, а после дъгата да плиснеш в очите ми. Идвам с дъжда, гърмя и трещя, но отихвам в рамеш, когато над мен си надвесен. Окрутена стихия съм, попиваш в мен, аз и дъжда приливаме в теб. Знам, обичаш слънцето. Затова ще ти нарисувам слънчогледи. Ван Гог, моля да не гледа. В тях ще писна лятото, разрошено и синьо. Вятъра с жълтото ще се целува и ще се раждат пеперуди. И косите ми все по-ще изросяват в тъмното на семенцата, твоите зеници. Сокове в стеблата ще пулсират и телата ни ще търсят жадно да прелеят. Ще ти нарисувам слънчогледи. Но нека аз ти бъда слънцето. Дива съм, знаеш ли? Знаеш, от кога се мъчиш да ме опитомиш. И очите ми морски са. Който погледне ги, дави се в тях. Губи се в пътеките на косите ми. Няма посока назад. Устните ми огън са, страст в ръцете ми крие се. Сърцето ми младо е, лудо препуска в галоп. Дива съм, знаеш ли? Знаеш. Ако още ме искаш, вземи ме такава. Не се мъчи да ме опитомиш. Разминахме се някъде по пътя на мислите си. Много думи погребахме в пръха на подметките си. Вървяхме дълго в успоредни прави. На кръстопътя се срещнаха само нашите погледи. Сърцата ни неми. Студено е. Време е да събера парчетата от себе си и да се подредя прилежно в пъзела на чувствата. Време е да целуна болката си за довиждане и да събудя блясъка в очите си. Време е да разпусна коси и да върна усмивката, неустоима, когато желая. Време е да се намеря. Затова с теб се сбогувам. Дим от изсмука на цигара в празна стая. Провлачен блуз между 4 стени. И аз средата на моята вселена. Без думи пиша ти писмо. Парфюма си по листите разливам с дъх на кожа и цветя. Плисвам морското зелено на очите си и листите превръщат се в кораби. С косите си въжета сплитам и котва хвърлям в сърцето ти. Пристанище ти правя, да има къде да се завръщаш след поредната победа и предателство. Пръстите ми са разходени по листите, сянката си нарисувах там и сътворих я в плик. Писмо без думи, пуснах го по вятъра, без адрес на получател. Подател – аз. Силата на самодивите била в косите. Сумайно биле и руси свили момъка оплитали в любовно ложе. Днес косите си отрязах и ти ги дадох да ги пасиш.
Прегърни китарата и си представи, че свириш на мен. Извивките ми по абаноса почувства, а струните в белканто името ми нека да пеят. Оживявам в този етюд с пеперудени тонове. А ти? Ти на седмата струна измисли ми любов. И още малко. Когато времето минава през мен, рисува по лицето ми картини от живота ми. Ето бръчката горе в дясно, началото е след поредното предателство. А тук въгълчето на устните се е свила целувката на отпратения мъж. Мъжа, който беше готов да смачка гордостта си и да я пребере в задния си джоб, за да живее мен. Луда ли съм била да оставя такава любов? Клепача на лявото ми око е натежал от неказани признания, а десния? Десния е станал пристанище на всички приятелства. В зимата все по-често се застоява в косите ми. Есента се чувства уютно в ръцете ми. Времето минава през мен и слага своите отпечатъци. Но слънцето още живее в синьото на очите ми. Там, по ръба на ириса, времето се разбива в вечност. Пожелах ви добър вечер, сега ще ви кажа и добро утро. Отъкчено се протегнах. Не ми се ставаше, но завивката ме изрита от леглото. Дълго стоях под душа. После кафе, цигара, още една. Деня започваше без да обещава нищо. Сякаш се отмъщаваше за това, че аз отдавна бях спряла да му обещавам каквото и да е. Лая на кучата навън ме изтръгна от безразличния ми унес и напомни, че вече е време да вляза в дневната си кожа. Сакото, грима, усмивката. Безупречна до виртуозност и днес ще ви размина на високите си токчета. Добро утро! Благодаря на Людмила Борисова, Радио Шумен. Следващия автор, който ще чуем, също ще чете поезия. Дама е, тя знае как изглеждат очите на дъжда. Между другото, тя има топла връзка също с Шумен. Нейната топла и лична връзка е тук в залата. Божидара Димова, уважаеми гости. Между другото, радвам се, че днес има доста солидни делегации от Радио Шумен и от Радио Благоевград и самите директори на програмите, господин Тодор Димов и госпожа Лисавета Каменичка, са тук. След малко ще чуем и представител на Радио Благоевград, Теодора Димова. Теодора и Божидара, знаете, че едно и също. Уважаеми колеги, щастлива съм, че по този начин ние ще дадем нов живот на старите литературни салони на Националното радио, което е наш дом и наша съдба. Градски пейзаж. В хамака на времето охаяна стъклена бира. Люлея се в люлката, дето нежно убива. Ден след ден в маранята неусетно въжетота не е. Сутрине, вечере, някой плаче, някой се смее. Между кръщанета и помени, между войни и примирия, точи се отлежало безвремие и накрая в покоя се скриваме. Следващото стихотворение е посветено на онзи мъж, който е в салона. Казваше сезони. Гледаш ме как измивам черешите. Гледаш ме как измивам смокините. Гледаш ме как измивам грозде и дюли. Гледаш ме как отмивам сезоните. Плодовете са все така свежи, не и ръцете ми. А ти все така гледаш. И след толкова години зад микрофон, ръцете ми се треперят, де? Няма да изляза от ритъм. Вечер понякога пърхат не птичи криле. Някой проучва менюто на масата, странно тихо е или фучат ветрове. Ангели в бяло се правят на хора, зажаднели за грешните светове. Гледат филми и музика слушат, ловят аромати и цветове. Галят в съня им децата, държат на поети листата и поправят им римите. Ние ги викаме мислено с цялата своя тъга, тях незримите.
дето пърхат с нептичи крила. Любовта идва винаги в един цветен сезон. Улавяте с ноздри трепетни дивите коне на мусоните. Тя е капризна кобилка без стремена към шик и узда. Необуздана, неоседлана, дръска като самата съдба. Любовта си отива винаги в един уморен от гонитби сезон. Когато са оседлани мусоните и са намерили своя подслон. В стадата тичат кончета с тънки кръчка и по поляните луди оставят само млечна следа. Няма да продължавам дълго. Може би просто ще ви кажа довиждане с нещо, което е някъде тук. Да. Спътници по Хемингуей. Хемингуей е казал, че трябва да пътуваме само с хора, които обичаме. Мисля, че цял живот се учим да обичаме хората, с които пътуваме. Благодаря на Божидара Димова. Тя работи в отдела за маркетинг на Българското национално радио в момента. На вечерието на първа пролет на 21 март чух Пламен Николов на едно подобно литературно четене, организирано от госпожа Каменичка с участие на колеги от Радио Благоевград. И ето сега Пламен Николов тази вечер тук в Българското национално радио на Драган Цанков номер 4. Пламен Николов, Радио Благоевград. Добър вечер. Благодаря ви, но мисля, че малко прибързано ме аплодирате. При мен нещата са по-различни и вие сами ще се убедите след малко. Аз ще ви прочета моето първо стихотворение и моето последно, което е второ всъщност. В меката на радиоразпръскването, позволете да ви се представя, Мето поето. Отново е пролет. Светът се възраща, а времето нервно, казват разделно. Съседът ме гледа, сякаш те ражда. Опитвам се разговор мъжки да водя. Крим вече е руски, гледах аз нощи Володя. Отвръща ми, каква ми се фукаш? Върви да го... Да духа започва вятърът южен. Бързам към дома ни панелен и фюжен. Ще подготвя леглото, ще чакам да мръкне. Жената с любов към мен да се промъкне. Мисля, не спирам да купнея, но в миг се замислям. Забави се, що ли и кой ли е с нея? За Киро веднага се сещам. Шофьорската му пот усещам, но викам си, Боже, да той вече не може. Жена му оплака се скоро на Гина, съседката, която държи магазина. Дочул го случайно, каза се вярно. Тя каза, Киро в гаража не може да вкара колата, така боли на мен между... Просветна ми, пролете, светът се възражда. Усещам непреодолима жажда. С твърда походка към шкафа поемам. Ровя за водка, руска салата, селедка. Дочувам, токчета нежно почукват. Ключ се превърта в правата. И виждам жена ми, като икона в рамка. С турбички пет, пазарувала в близкия супермаркет. Спира на прага семеен, сама. И в този миг ми просветва. Забравих детето! Детето от детска градина да взема! Да се оправдая, опитвам. Пролета е виновна. Каква пролет? Майка ти на възраст вековна обади се, каза, ще взема детето. Едничката радост на баба. Отново проблясък. На него е баба, на мен е майка. Дошла е добре, като прикашлица лайка. Поемам нежно багажа, целувам ръката любима. Вече е пролет, а пролет и жена са от женски род. Затова, откакто
Светът съществува, раждат и възраждат. Благодаря ви. И записам се подготвил, казах ви, второ стихотворение имам. Заведох детето на детска градина. Наложи се, жена ми в командировка замина. В градината пролетно цвете на чист български казаха, нямаме такова дете. Акцентът напомни ми за село, за сладката манджа, по парата с вино. Завих с детето към детска градина Буратино. Дръпна ме то с ръката си малка, погледна ме нежно и каза, тате, с тебе се смея, но ако се забавим още малко, за училище ще закъснея. Пламен Николов и неговото чувство за хумор. Не знам дали е типично за Благоевград, но сигурно да. От Благоевград отново към Пловдив и колегата Стефка Тотева. Тя е работила като драматург в театъра във Враца, а сега е журналист в Радио Пловдив. Водеща е на сутрешен блок, съдебен репортер. Дали нещо пък криминално няма да чуем? Или романтично? Романтично. Романтично, познах. Такава ярка светлина, като бръснач в ръката на дете, като внезапна смърт и пропаст след любов. Оттатък да преминеш, невъзможно е. Безмилостно виси над мен луна с лице освирепяло. Кошмарът следва своя ход, но страшно е, че го съзнавам. Такава ярка светлина, затваря се кръгът житейски и аз съм негова извивка. Но все така, отвъд уютното, душата ми се скита. Автопортрет от думи, посветен на дъщеря ми Яна. Кестени, божури, ябълка, езеро, коприна, ягоди. Мирис на трева и водопад, болка, утро, острие и птица. Лед, тръпчиво, устни и сърце, път, босилек, котка, огледало, вишни, лято, мед, канела. И няма рамка за дъжда, за огъня преграда. Тъжна, повече не стреляй. Старата жена продава ябълки, слънчеви, закръглени, големи. Страх ме е очите и да видя, и не смея да си купя. Старата жена продава ябълки, радостни, задъхани, засмени. Страх ме е, ръцете й са сухи, и не смея да си купя. Старата жена продава ябълки, таинствени, смълчани, вдъхновени. Страх ме е, сърцето й трепери, и не смея да си купя. Старата жена продава ябълки, като дните и последни подредени. Някой ден ще седна като нея. Все ще чакам някой да си купи. Благодаря на Стефка Тотева. Тя има издадени 3 стихосбирки. И отново сме в София с един от гласовете на Българското национално радио и програма Хоризонт, Филип Данчев. Здравейте! Ще прочета един пасаж от първия ми роман «Да бъде приключение», който писахме съвместно с Ива Касабова, която от Пловдив, и го писахме почти изцяло виртуално. Ева се беше появила за малко, колкото да извади от раницата си скицник и кутия с пастели, без да обръща внимание на апетитния аромат, се върна отново в пещерата. Наложи се да я извикат няколко пъти, преди тя да се присъедини към мъжете, които бяха примъкнали 3 камъка за сядане, приказваха, отпиваха от брендито и я чакаха. Мога ли да погледна скиците ти? Жената се поколеба за момент, отметна кичур коса от лицето си, но подаде изрисуваните листове на Петър, който започна да ги разгръща. Все по-заинтригуван, като поглеждаше с възхита Ева. Имаш невероятен талант. Пририсувала си ги много точно, но има такива, които ги няма вътре.
Да, чувството в пещерата беше страхотно, сякаш не рисувах, а изливах емоцията си. Явно тази легенда те е впечатлила много, усмихна се Петър и подаде метална чиния с парче месо и печени гъби, на които жената почти не обърна внимание. Да, в нея има нещо, което не мога да обясня, но чувствам изключително близко, познато като усещане. С разпуснатите си озарени от пламъците коси и сините си очи, които тя като че ли също можеха да хипнотизират всеки, ако се загледа по-дълго в тях, тя сякаш се преобразяваше във вълшебната жена, за която говореше. Тази история със самодивата, която е загубила своя любим, начинът по който го е търсила без да губи вяра, че ще го открие, силата, която е трябвало да притежава, за да не се отказва и да прогонва всеки, който се е опитвал да се доближи до нея. Това е едновременно тъжно, но и достойно за възхищение. Е, не бъркай митовете с реалността, каза тихо Александър и замислено побутна огъня с клечка. Всичко това звучи много добре, но едва ли някой може толкова дълго да тъгува по изгубена любов? Защо не? Петър заветя глава и го погледна косо. Не са малко хората, които даже са посегнали на живота си от любов. То е друго. Момент на криза, глупаво решение, дръзко изпълнение и край. След него няма връщане. Ако самоубийците удържат на този безумен порив, само след известно време всичко ще започне да очумява. Не, че ще спре да ги боли, но знаеш, времето лекува. А и това е бягство от живота. Чакай. Не става въпрос да се бяга от живота, Алекс. Тръсна глава Ева, дългата ти коса подскочи. Тя отметна бретона си и разпалено продължи. Любовта би трябвало да сплотява хората, да разчитат един на друг, да се разбират и да си помагат. Парадоксът обаче е в това, че точно трудностите отдалечават хората. Дребнави сметки разрушават дългогодишни връзки и вместо сплотеност в трудните времена се наблюдава разделение. Всеки да се оправя сам, както може. А любовта остава като иллюзия, вътрешен стремеж, който да те поддържа жив. Последната надежда, чудото, което ще те измъкне от постоянния стрес и ще ти донесе щастие и смисъл, които инак не намираш. Или ще те вцепени като онзи дървар, когато самодивата лекувала, додаде Петър. Странно е мъж да се оплаши от жена. Няма нищо странно, бавно каза археологът. Аз също съм се плашил. Но от какво? От това какво може да направи с теб една жена Ева. Жената може да нарани мъжа така, както нищо друго. Никаква физическа болка не може да се сравни с душевната, която жената може да нанесе на мъжа. Жената може да те превърне в животно, да убиваш заради нея, като наркотик е, към който се пристрастяваш изведнъж, без шанс да се осъзнаеш. Но това е любовта, а не жената, усмихна се тя. Не е любовта, загледа върха на обувките си археологът. Любовта настъпва бавно и е резултат от доверие и взаимност, а това, за което говоря, е магия. Хипноза, блокираща рефлексите и замъгляваща здравия разум. Необяснимо е. Жените няма как да знаят тези страхове. Те лесно покоряват мъжа. Покоряват? Каква странна мисъл, изненада се Ева. Жените не покоряват, Петре. Те се нуждаят от любов. Нищо чудно, че самодивата е бродила да търси своя любим. Това сме всички ние. Тъжни нимфи, пеещи и зовящи онзи, който ще ни разбере. Но за жалост попадаме на оплашени дървари, които се страхуват да ни обичат. Филип Данчев. Антони Димов е автор на 4 книги. Любопитно в неговата биография, че той е разработвал, аз това не го знаех, ограмотителни и образователни програми за малцинствата у нас. В момента работи като редактор в Радио Шумен. Той е и водещ на предаванията Без рамки и Кротка неделя, докторант е в Шуменския университет по нова българска литература. Антони Димов. Мерси за шанса да бъда тук. Идвам за първи път в тази сграда на БНР и ми е интересно. За първи път говоря и пред тази разнородна публика. За да бъде обаче това нещо литературен салон, си мисля, че трябва да можем и да коментираме нещата, които четем, и ще вляза малко в тази роля, защото имам да ви поговоря преди да ви прочита няколко текста. Обещавам да бъда кратък и в текстовете и в коментарите си. Първо на днешната дата ми се ще да си припомним Димитър Воев, вокал и фронтмен на нова генерация. Само че не с пляскания, защото човека е мъртъв от едно време и си мисля, че е добре да помълчим няколко секунди. Това е човек, който изпя. Обесете се в неделя, това е най-добре, никой няма да ви гледа, всеки себе си чете. Благодаря ви. След това искам да ви кажа, че двама млади поети много ми липсват от хората в БНР, които пишат добра поезия. Това са Иван Христов и Радослав Чичев. Бих се радвал следващия път да ги чуем и тях.
А след това искам да ви кажа, че в публиката видях един изключително добър и интересен автор, който наскоро издаде своя книга. Става въпрос за Петър Петров или Петър Воктеп, така както си го спомняме. Вашите аплаузи за него, автор на книгата Без опойка. Така че май ви излъх, като ви казах, че не познавам хората в публиката. От тук нататък ще застана леко в гръб, защото пък така май застава най-често публиката, като стане въпрос за литературни автори. Ще ви прочета няколко кратки и надявам се умни текстове, или поне ще ви накарам да се усъмните в последното. Прадядо ми се просълзяваше на песента «Изкарвай гано говеда», пускаха я по хоризонт, когато ни извеждаха за училище. Не става въпрос за четирите посоки на света, не става въпрос за четирите конника от апокалипсиса, нито за четиримата чилисти от апокалиптика, нито за сенките им в пад. Думата е за гадулката от Culture Shock, единствената без сянка и без монолога на мечката. Амрмрмр. Цитирам по памет, монолог на мечката на Воев, а не на Иван Христов. Звучи по-глобално и разбираемо. Армрмр. Да напомня, че в Дуна звучи извън балканско, по-армейски до суща система Вадаун, по-американски, макар че и там има японец. Не пречи, не пречи. Ако сбъркам Владислав Христов с Радослав Христов, щом не е Георги, здраве да е. Ще си кажа, амрмр. На халката на пъпа на жената, ако са две унази по драконовата. Последната от вида си. С огън в гърлото и по татуировката. Огън в стаята, картофи в кофа. С две бири и с поздрави за боговете. Исус е кацнал на едно дърво. Възкръсналите склерозират и забравят всичко. По-празни от бутилки рециклират смисъла в завръщане. Играят и стоят, прозира липсващата публика. Исус е кацнал на едно дърво. Дървото ничие безплодно не е и негово. И козунаците и артистизма в църквите пребоядисват чуждото чрез себе си. Разпъва тялото подобно пластилин и отцветява щедро обаятелно, като в TV клип подхваща страстите от епизод през епизод в успение, в нова серия, второстепенните герои са сменени, болките и репликите си остават същите, и жестовете, и обноските, един е той. На и. Да си, но и да те. Да се налагаш без да се налага и да те налягат. Да пътуваш без да си пътник, да ти пожелават и да те желаят. Да искаш без да си изискан, да можеш, че да не смогваш, да си струва без да ти се струва, че ти се струва, дотолкова да имаш, че да бъдеш и на години годна времето да ти е на време, мястото на място, всичкото всячески, а зелевата сливова. И в край да ви кажа, че кредото, което изповядвам, всъщност е взето от Кърт Вонегът, че добрият тон трябва да се нарушава всеки път в името на добрия вкус. Антони Димов, Радио Шумен. Искам само да уточня, че поканих Радослав Чичев и той отказа да чете. Разбира се, всеки решава дали сега или друг път, или изобщо да чете или не. А свои текстове. Какво би било Българското национално радио пък без своята младежка програма? Радио София. Радвам се, че тази вечер имаме и един представител сред нас от Радио София. Колегата Добрина Добрева. Вечер и от мен. Аз разбрах намека на Тони, но той е чел много и може да си позволи вече да го прави с гръб. Но аз за първи път ще я чета. И се надявам да бъда разбрана в този прочит. Тук има няколко текста, които са свързани логически помежду си и са подготвени за дипломиране в творческо писане в Софийския университет. Според преподавателите стават така. Оправдах се и започвам. Около 40 дърти корави дървета и трънливи рехави храсти вече чертаят дендрологичен маршрут в зоопарка ни. С него градината за животни откри новия си пролетен сезон за посетители. Освен животни, човеците могат да отглеждат и флора. От една природна организация поставиха табели с информация, кое е зелено, какво е и как се казва. Така, докато ни гледат нас, хората ще научават и нещо за растенията по земята в парка. Това дело си беше чисто показно, ни дойде добре дошло, тъй като вече има пряка и за нас. Аз, например, тежа половин тон и имам нужда от движение и въздух. Полудявам да усещам русата, как ме почесват храстите, как ми правят сянка дърветата.
Обожавам да гледам от високо, а сега ми липсват хълмистите склонове. Друг въпрос е какво да си правя рогата. Тук нямам стадо, нито харем, нито врагове. Няма ги и пушкарите. Дори така им викаме на ловджиите, които ни повдигаха адреналина. Има една кошута в парка и ми я доведоха от зор да родим бебета за хората. В името на биоразнообразието и аз съм тук. Пържа се лете като змия по бетоните топузи в парка. Добре, че зимата прекарвам сън, че си спестявам ужаса от този затвор. Този път дори не си струваше да се събуждам, защото някако хлапе ми провали лятото. Взета ме на пръска с спрей и цялата посинях. Това нещо смърди ужасно, погуби ми носа. Тази боя не може да се измие, козината ми се степса и не мога да се роша. Не съм на себе си, а директора на парка събира пари за банята ми, тъй като е много скъпа, но аз пак съм неблагодарна. Аз съм змия, но това не ми помага повече отколкото на мечката. Също съм затворена. Влача се в някакъв аквариум. Блъскам се в стъклени стени, тъй като не ми стига пространството, за да се изпъна цялата. Колкото и да съм опасна за хората, когато съм затворена, се плаша от стъпките и дъха им. На времето ги научих да хитруват и сега те го използват срещу мен. Здравейте! Аз съм диабетичка благодарение на хората. Вярно е, че обичам сладко, но те прехалиха с маймунските си номера. Цял живот ми хвърляха бомбони, захарни бучки и шоколади. Съжалявам само за едно, че малко не ми достигна в еволюцията, за да чета като хората. Тогава щях да разбера табелата ми, на която пишело, че не трябва да ям. На моите приятели пожелавам да тръгнат на време и да стигнат далеч. Аз оставам да вися тук, докато издъхна. И профила тук... Поетичният е, падна моето листо, гние под краката ми, но няма да стана кал, оставям го да тури земята, на която бях. А аз търся ново дърво, за да разцъфтя от ръката на пролета, да се уруся и изплувам от друга вода. И преход към другия разказ. Той е градски. Вечерта наближаваше към София, придружавана от затихване на градския шум и прах. Все още работеха малките магазинчета под старите безмълвни кооперации, в които живота не се виждаше, а миришеше от стените на сградите. Най-често на яхния, гранясало олио и вкиснал лук. В столицата обикновено се виждат старческите бръчки на града и на озрелите черти на подмладената му част, която избиваше като витринен салон над остарелите тежки бетонови сгради. Тълпите нагряваха градския въздух, дишаха бързо, движиха се бързо, говореха бързо. Града беше обсебен, заприличал на хората си, отровен и задръстен. Добрик Рязов също се влачеше с колата си днес в столицата. Трябваше да бъде в градския съд по призовка. Ставаше дума за дело, с което той оспорва схемата за разплащане на европейски земеделски пари. Беше родом от кюстендилското село Трешня. Делото беше важно срещу държавата и Европа. Трябваше да спечели, за да покаже, че отношението към земята не може да бъде измислено толкова плитко между два транша. Всички бързаха към къщите си, прибираха се, трамваите тракаха по-празни, автобусите не издишаха на едно място, по булевардите вече нямаше тапи. Вятъра разнасеше уханието на липов цвят из булеварда, където беше спрял Добри. По Христо Смирненски във въздуха имаше билки. Добри се понесе по булеварда, който го отведе на площад журналист. Вечер Софийското колело събира из търсаци. По пейките на площада нощуват бездомници, обикалят гладни кучета, влачат се хора, вмирисани на кисело, трева и спирт. Един поглед в кошчетата е красноречив за случващото се. Буклуците наистина могат да формират представа. На това място вечер е голяма повърня. Изхвърлят се шишета от спирт, алкохол, спринцовки, презервативи. И един поглед във въздуха допълва представата за колелото. В небето над площада, където са опънати жиците за ток, постоянно висят кецове, които са разрешително. Така стои града тук. Не може да заспи заради всички зависими хора, които пристигат тихо мълком, шумят странно, разнасят лудост и после си тръгват като сенки. На този гнусен фон големия булевард покрай колелото прибираше в квартала трудови хора и старите софиянци. Това шосе вечер напомняше града на Шокинг, със тъпите стъпки и тамата. Сградите глъхнеха още и продължаваха да отразяват призраци с пияни и хрипливи слова.
Улиците са тапи, колите са празни, града е претъпкан, деня е празен. Извинете, къде сме? Птиците кръщят, цветята мълчат, човека е пълен. Извинете, кой ви изпразни? Благодаря ти, Доби. Добрина Добрева, репортер и водещ по Радио София на Българското национално радио. Нови гости, виждам, че влизат, могат да минат напред, да седнат. Има свободни места. Следващия автор е много активна личност като гражданин. Тя е един от хората, които стоят зад фестивала за документално кино «Зелена вълна». Невена Праматарова е един от водещите на Арт Ефир по програма Христо Ботев. Невена, заповядай. Добър вечер, колеги. Позволете ми преди да ви прочета някои от моите стихове, да поздравя всички именици днес. Днес е хубав християнски празник. А моята майка днес има имен ден. Тя носи прекрасното име Елена. И тя е човека, който е, ми е дала и е възпитала в мен любовта към книгите и поезията. А тази любов се възпитава също така според мен. Така че честито на всички. Прекрасна инициатива. Благодаря за поканата. Тя ме върна към моята поезия и аз реших да ви прочета три стихотворения от моята втора книга, поетична книга «В тайните на космоса», която излезе 2001 година. Това е една книга, може би много необичайна, затова защото тя е посветена на космоса. Тя е написана с искреното желание да се хареса на всички, които обичат космоса и които вярват в разгадаването на неговите тайни. А посланието на стихове, на моите стихове е чистинското място на човека във Вселената. И така, ще започна с първото стихотворение. В миг преобразих се. Убийствен тежък дъжд косите ми погали и слънце след това в тях изгря. Очите ми погледнаха земята, черна и злокобна плачеща жена. Лицето светло в миг преобрази се, от тъжна гибел се превърна в цвят, изгряха топлите лъчи на моята същност и литнах аз в космическия свят. Стремеж. Стремеж да полетя и да достигна нещо непознато, невиждано от никой досега. Стремеж да излетя високо над земята и да потъна в необятността. Стремеж към неизвестното пространство, което те поглъща силно, изпълва те с свобода. Стремеж да се слея с Вселената, бликаща от светлина. И ще завърша с последното стихотворение. Преродих се. Затворих аз очи, потопих се в безкрая. Почувствах ледената топлина на космическата самота. Тя галеше ме нежно-нежно и аз летях нагоре. Усетих звуци от безкрайността. Погълната от галактическата необхватност, превърнах се в искрици светлина и преродих се във Вселената като частица земна тишина. Благодаря ви! Благодаря, Невена Праматарова, програма Христо Ботев и предаването Арт Ефир. Ако случайно сте притеснени, не се притеснявайте, съвсем малко остана. Надявам се да бъде интересно. Следващия колега мисля, че тази вечер не е раздвоен какво да води 12 плюс 3 или деконструкция. Той знае, че участва в литературно четене. Имам удоволствие да ви представя Петър Волгин. Благодаря и добър вечер на всички. Аз ще ви прочета един изключително малък откъс от този роман, който се нарича «Радикална еврейска енциклопедия». Много хора ме питаха защо така си го нарекал, нали, това е роман, защо пък трябва да бъде енциклопедия и защо пък трябва да има евреи, пък още повече и радикално, всичко това звучи много опасно и стряскащо. Ами защото смятам, че ние живеем, имам предвид и нашето поколение, пък и тези преди нас, а мисля, че и тези след нас, живеем един изключително скучен живот. Ние сме в плен единствено на, или поне повечето от нас сме така, единствено на силно материалното, на това какво да спечелим, как да го инвестираме, как да организираме повече приятели, повече апартаменти, повече коли, повече плазмени телевизори. И заради това аз си мисля, че трябва да има някаква съпротива срещу цялата тая работа, срещу този капитализъм, който ние толкова обичаме. И поради тази причина аз мисля, че трябва да има повече радикалност в нашия живот и в изкуството, и в това, което правим ежедневно и в политиката, и в икономиката,
Тоест, поне така за известно време да повярваме, че може да има един живот извън капитализма, който смятаме за най-доброто нещо. Но сега да се върнем към книгата. Главният герой е един много такъв симпатичен, обикновен човек, който иска да направи нещо различно от това, което му се случва в обикновения живот и решава да напише една енциклопедия. Една енциклопедия за евреи, без да знае, че това ще отприщи една поредица от събития, които ще го въвлекат в един такъв политико-мистичен исторически съспенс. И ето малко негови разсъждения, наистина са кратки. Да напишеш енциклопедия, сигурно тази работа ви се вижда лесна. Събираш материалите, подреждаш ги по азбучен ред и готово. Ако наистина мислите така, сте изпаднали в дълбоко заблуждение. Събиране на материали, за тези три думи всъщност стои колосален труд. Не става дума само за набиране на информация. Трябва да решиш какви точно данни ти трябват и в какъв обем, а това никак не е просто. Измисленето на концепцията, за това отиват не по-малко усилия, отколкото за нейното претворяване. Пък и тя постоянно се изменя. Една стойност на концепция никога не остава в първоначалния си вид. Непрекъснато се трансформира и се развива в посоки, за чието съществуване изобщо не си подозирал, когато си е измислял. Така че определено се захващам с нещо трудно. А понеже става дума за евреи, нещата стават още по-сложни. Радикална еврейска енциклопедия. Това ще бъде заглавието на моя труд. Решил съм в него да присъстват представители на еврейския народ, които са внесли революционни промени в областите, на които са се посветили. Ще попитате защо пък точно върху евреите съм се съсредоточил. Ами защото точно те са най-радикалните преобразователи. Те са хората, които най-често тръгват по нови пътища. Спомнете си историята на Авраам, описана в Битие. Господ му казва да напусне земята си и да отиде в друга земя, която той ще му покаже. Това е първото тотално скъсване с познатото и отправяне в неизвестното. По принцип, древните хора са си представили съществуването като верига от повтарящи се събития. Нещо е било ценно само когато е повтаряло някакъв вече познат модел. С Авраам и неговите потомци идва абсолютното скъсване с тази представа. Ценно вече става не познатото, а новото. Новото и неочакването стават по-важни от цикличността. И тъкмо евреите са в основата на тази революция в човешкото мислене. За тях бъдещето престава да бъде низ от повторения на минали събития. То започва да съдържа в себе си един абсолютно нов компонент – неочаквеността. Неочаквеността, изненадата, те могат да бъдат плашещи, но могат да съдържат и надежда. Надежда за нещо много по-хубаво от познатото. Евреите са измислили това, макар че много хора ще са силно изненадани да го чуят. Прекрасно знам какво си представят повечето от вас, когато се заговори за евреи. Сещате се за алчни банкери, стиснати богаташи, противни лихвари или, по друга линия, за хора, които сляпо се придържат към някакви отдавна овехтели традиции и практики, чието смисъл и те самите не схващат. Разбирам ви, най-лесно се разсъждава с помощта на клишета. Но ако поне за момент се опитате да излезете от тях, ще видите, че има много, ама много други евреи. Това са радикалните реформатори, за които ви говоря. Тези, които късат безжалостно с традициите, възвестяват идването на нещо напълно различно. Естествено, не винаги това тотално различно е по-добро. Или поне в началото изглежда, че не е добро. Нали си спомняте какво се случва след като Моисей извежда евреите от Египет? Бързо отшумява първоначалната еуфория от спасението и придобитата свобода. Хората открито почват да роптаят срещу Моисей. Защо ни доведе в тази пустиня, гневят се те? По-добре да си бяхме останали в Египет при котлите с месо и хляба. Преживяното от Моисей ще се повтаря безброй пъти след него. Много хора ще разберат от болезнения си опит, че когато измисляш нещо, винаги има риск да не бъдеш разбран и дори да бъдеш ухулен. Но без да поемеш този риск, нищо не става, нали? Ако не се престрашиш, ще си останеш завинаги пленник на статуквото. Благодаря. Петър Волгин. Следващия участник е колегата, с когото за пръв път споделих, че имам идея за такова литературно четене. Дамата мисля, че беше малко скептична, но аз благодаря и на нея, и на всички останали, че положихме усилия и реализирахме това събитие. Надявам се наистина то да не бъде последното. Наистина след публиката виждам и Петър, и други колеги, които са работили или работят в Българското национално радио. Включително Виктория Катранова е тук на втория ред. И може би ще направим и следващи издания и аз ще се радвам това да се случи. Имам удоволствие да ви представя колегата Гергина Дворецка. Тя наскоро в началото на тази година представи своята нова поетична книга «Балада за птицата Феникс». И тогава установихме с нея, че имаме много общи теми и образи. Гергина. Да.
Сега само малко ще поправя Иво, защото, да, всъщност идеята да направи той такъв рецитал му дойде, защото наистина установихме, че имаме доста общи теми в стиховете, които пишем, особено в последната ми книга и неговите последни книги. И тогава аз си казах, е добре, ние в един момент бихме могли да направим един рецитал двамата. Но казвам, това просто не е възможно, защото аз съм един обикновен редови журналист, ти си програмен директор. Това беше моят скептицизъм, за който той говори. И той го измисли така хубаво, че покани много хора да участват, което е великолепно. Наистина една чудесна идея. Изцяло твоя, защото моята беше ние двамата да четем. Така наистина стана едно чудесно събитие. И се радвам, че останаха доста хора и до финала и могат да чуят и тебе накрая. Сега ще прочета, т.е. аз няма да ги прочета. Аз ще ги кажа на изуст, защото така искам да се върна в по-младите си години. Аз започнах работа в радиото още като студентка. И има едни стихове, които са от този период, от по-младите ми години, които аз ти обичам, искам да споделя с вас точно на това литературно четене. Първото е за думите, в смисъл за това, че като млади ние много болезнено приемаме това, че понякога са ни излъгали с думи, попаднали сме в ролята на наивници и тогава ни се иска да върнем със същата монета. Точно в такъв момент съм написала това стихотворение, което искам сега да ви кажа. Понятни са ми вече всички хора, които са ме лъгали спокойно. Аз също се научих да говоря красиви думи без реална стойност. Сега без огризение ще кажа, че есенният лист е късче злато, че сивкавият сняг покрил паважа е всъщност предусещане за лято. Дори в най-безсмислената врява ще доловя възвишени акорди и убедително ще ви представя бездушните за благородно горди. В очите ми примамливо ще плува на добротата облакът изкуствен. Дълбоко някого ще развълнувам с подправени до съвършенство чувства и всеки свикнал другите да мами ще възхвалява моята артистичност. Измамникът, повярвал в любовта ми, два пъти повече ще ме обича. И само вас, наивници небрежни, ще съхраня от точните куршуми. Не вярвайте в пресилената нежност и в лесно произнесените думи. Сега ще кажа едно стихотворение, което ми е много скъпо, защото то бе даде заглавието на първата ми стихосбирка «Понякога е обич» и много обичам песента, която Тони Димитрова пее по него. Понякога е обич да си тръгнеш от хората, които са ти близки. Оставаш на страна венеца трънен и заминаваш тихо, без въздишки. И знаеш, че след теб не ще затичат, макар за миг да ги е заболяло. Излишна е фалшивата трагичност в една отдавна търсена раздяла. А има нещо тъжно да съзнаваш, когато доброволно си отиваш, че хората, които тук остават, без теб ще бъдат малко по-щастливи. За честолюбието. Стъплиш ли своята гордост, друго какво ти остава? Честолюбивите хора тръгват по пътя направо и ги следим отдалече, спрели в завоите криви, ние, прозрелите вече, бившите честолюбиви. Гледаме тяхната храброст с поуталожени сили, ние, позналите слабост, някому нещо простили. Като стоманено стреме, гложди ни стара омраза. Всеки ли враг непременно трябва да бъде наказан? Не. Зло да дреме под камък. Бавно гневът ни затихва. Скриваме злата си памет, като музейна реликва и ни краси ореола на опростена обида. А през тревата на бола честолюбивите идат. И за финал едно стихотворение, което е от книгата ми «Балада за птицата Феникс». То е едно от стихотворенията, в което открихме сходства в темите, които са в нашите стихове с Иво Тодоров. Там има нещо, което знам,
и което ми дава опора. Моята майка е вече там, където са всички велики хора. Нищо, че в своя достоен живот тя не достигна до ярката слава. Сред необятния звезден кивот, мама блести на великите равна. Всеки, дори на разцъфнал талант, там от високата бездна ни свети. Скромен актьор, философ неразбран и недочакали книга поети. Там, сред големи и малки звезди, мама пътува в златна каляска. И не узнали за нея преди, всички възторжено и ръкопляскат. Благодаря много на Гергина Дворецка. Може да слушаме нейното предаване по европейски теми по програма Христо Ботев на Българското национално радио. Аз също имам едно стихотворение с заглавие там, макар че не казвам на стихотворенията стихотворения, им викам текстове, но няма да го прочета сега. А понеже сме в навечерието на 24 май, избрах нещо, което е за думите, за писането, за начало, то е съвсем кратко. Възхищавам се на Гергина, че тя си ги помни наизуст, аз не помня нищо. Вчера ти написах SMS, че съм добре. Днес ти писах, че затъвам в блато. Утре ще ти пиша, все така съм зле. Това, че пиша SMS-и, нали не ме прави писател? Тези текстове са от моята книга, която носи дата 2014 година. Добро утро, синева. Аз много пъти, когато направих тази книга, имах възможност да кажа, че обожавам пролетта като сезон, обожавам пролетното небе и този позитивизъм, който лично то на мен ми дава за следващите дни, които ни предстоят. Може би това е, защото съм роден през пролетта. Но текстът, който ще чета сега, не е за пролетта. Къде беше? Къде беше, когато нощта кърваво-лунна не можеше да заспи? Къде беше, когато нероденият ми син умираше, премазан от гнева на мрак? Къде беше, когато влязох в празната стая и вътре намерих изкорубена сянката ми? Къде беше, когато нахалните спомени се опитваха да ме превърнат в минало? Къде беше, докато събирах сили да ти кажа, че завинаги ще те обичам? Не ми позволявай да остана в мрак. Извади ме от нощта, в която ме дебнат лошите хора. Заведи ме в твоята нощ, където няма мрак и страх. Екзистенциалния мрак на слепите за любовта ми. Епикурейския страх на лакомите за целувките ми. Не го прави. Не ми позволявай да остана в мрак. Запали като онази малка наивница кибритопродавачката, последната останала в кутията клечка кибрит. За мен. Твоето сърце е и моето. Твоята сърдечна болка е и моя. И каквото усещаш, го усещам и аз. Ако в окото ти влезе песъчинка, и моето се насълзява. Ако те мъчи жажда, и аз искам да пия. Ако оставаш без дъх, и аз не мога да дишам. Ако умираш в тъмната гора на миналото ни, и аз ще те последвам. Ние имаме различни имена, но едно сърце. Пулсирай, сърце. Пулсирай за двама. Защото ако един от нас го няма, повече няма да има двама. Изгубих един таблет, сега имам втори. Таблета знае колко е часа и какво е времето навън, но не знае колко те обичам. И понеже стана дума за таблет и аз обичам технологиите и новостите, обичам да експериментирам с нещата, които правя като текстове, без значение дали става дума за поезия или за проза. А сега готвя един проект и ще имам удоволствие да представя тази вечер пред вас една от сериите на този проект. Това е видеокнига, в която 9 мои текста, 9 стихотворения са направени като клипове, защото в един ден си казах защо само песните трябва да имат клипове, а поезията не може и да има клипове. А мисля, че това е един модерен начин за комуникация с аудиторията, с младите хора, още повече, че интернет сега е всичко в интернет.
а може да намерим голяма аудитория, сайтовете за видеосподеляне с едно такова пространство. И надявам се следващия месец ще представя моята видеокнига, която се казва «Как да разбиеш сърце за 7 дни». Надявам се всичко да стане окей. Сега с синхронизацията на плазмата трябва да видим първата серия, мисля, че от видеокнигата. Тя се казва «Вятър на име Любов». Дано да чуем и звука.